на твоята сватба. Не ме покани ти, поне да видя как булчанската роклята стои. Такава ли е същата, каквато ти често мислено пред мен крови? Така ли царствено ти пада, надиплена на пролетни вълни? Или сменила си и ти модела, тъй както мед с други го смени? Дали от бели, свежи маргаритки венец ти изплела пролетта, с каквито кичех тежките ти плитки на твоята първа младост радостта. Но споменът неканен ще нахлуе над всички пролетни цветя, ще те прегърне пламенно и бурно, ще грабне от лицето ти смеха. Не трепвай ти на дръзката прегръдка, невидима е тя, не се плаши. Отпий от чашата дълбока глътка и всеки глас в сърцето заглуши. И ще ли някой вика ти горчиво, на устните ти знаеш, ще загорчи. Она с целувка първа и тръпчива, целувката ти брачна ще смучи. Но пак не трепай, смей се, щом се смеят. И нека тъй до дъно ти горчи, че смях и сълзи бързо ще отминат. Че смях и сълзи бързо ще отминат и спомени и рухнали мечти. И когато всички се отчитат и стане много тихо изведнъж, в стаята като пленени птички ще останеш ти със своя мъж. Едно легло заслано ще ви чака, да ви приеме с майски дъх в нощта. В това легло за първи път след брака в забрава ще отпуснеш ти глава. Забрави ли? Не можеш да забрави. Онази нощ на тих момински свят в едно легло утрото не свари и сноп плачи, сърца не озари. От тая нощ е моята сила и никой зна не ще я промени. Забрави и ти дъхът упоен, побързай и при другият легни. Ще чака той, за брачен мир те чака, с надеждата за дар момински свят. Закри очи, да скриеш всичко в брака и спомени и безнадежна скръб. А оня спомен, близък без покана, пред твоята отключена врата, все тъй мълчалив ще остане от съмналото до късно през нощта.